Този сутрин е много специален. Разбира се, е специален, защото Господ е тук сред нас. Най-вече заради това. Но тук също има много специални гости. Тук от Република Северна Македония една цяло семейство. Прекрасно семейство. И се радвам, че брат Константин, сестра Мелена, всички деца, сестра Зозе, вие сте тук сред нас. За мене това семейство е много специално. Не защото те са от Северна Македония, това е хубаво, но ние като Божи чеда не гледаме паспорти. Не. Ние сме родени от Господа. Има само един цар. Ние всички имаме един Господ. И вътре в нас гори същия Святия Дух. Този Святия Дух, който възкръсна Исус Христос, в този момент грее в нас. Кои сме ние? Ние сме Божи чеда. Това е първата ни отговорност в този свят, е да представи Царството Божие. И това, което ще правим този сутрин, е не само официално човешка церемония. Това е нещо, което правим този сутрин, е пророчество. Защо? Защото в този свят ние виждаме, между народи има напрежение. И ние не можем да отказваме, че има напрежение между този нация и друга нация и съседната нация. Но между нас няма такова нещо. Между нас има мир, любов, радост, плод на духа, защото Святия Дух грее в нас. Той ни прави Божи деца. Затова ние правим и нещо пророчество, когато ние благославяме един другиго. Вместо да отричаме, вместо да мразиме, ние се обичаме. И по този начин ние казваме на света, който ни гледа, че ние сме Неговия. Исус Христос самия казва, чрез това света ще знае, че вие сте моите следователи. Чрез любов, който има между вас. Чудно е! Неразбираемо е! Обаче, това е възможно, защото ние сме Неговия. И щом сме Неговия, ти си част от мене. Не мога без тебе. И затова за мен особена радост този сутрин. This morning we have a special time of prayer. Но тази сутрин ще имаме специално време за молитва. Before we have this special time of prayer, a blessing for Constantine and Milena. Преди това специално време за молитва и благословение за Константин и Милена, I'd like to read a passage of scripture. искам да прочета част от Словото. This is a word from the Apostle Paul to his son in the faith, Timothy. И това е част от посланието на апостол Павел към неговия син във вярата He's Тимотей. speaking to him about the requirements for someone to become an ordained bishop in the church. И той говори за изискванията за това някой да бъде назначен като епископ в църквата. Of course, all of us as Christians should manifest the fruit of the Spirit. Разбира се, всички ние като християни трябва да демонстрираме плодовете на духа. But for a person who will become an overseer in the church, Но човек, който ще бъде надзирател на цялата църква, there are biblical requirements that are even much more strict. има библейски изисквания, които са още по-стриктни. Let's read the word of the Lord together. Нека да прочетем заедно Божието Слово. 1 Timothy chapter 3 verses 1 through 7. Първо Тимотея, глава 3, от 1 до 7 стих. Вярно е това слово. Ако поиска някой епископство, добро дело желае. Обаче епископът трябва да бъде непорочен, мъж на една жена, самообладан, разбран, порядъчен, гостоприемен, способен да получава, непристрастен към виното, не побойник, а кротък,
непреперлив, не сребролюбец, който управлява добре своя собствен дом и държи децата си в послушание с пълна сериозност. Защото ако човек не знае да управлява своя собствен дом, как ще се грижи за Божията църква? Да не е нов във вярата, за да не се възгордее и падне под същото осъждение като дявола. Освен това, той трябва да се ползва с добри отзиви и от външните, за да не падне в укор и в примката на дявола. Amen. This morning we are here to fulfill the word of the Lord. И тази сутрин сме тук, за да изпълним Божието Слово. We cannot make someone an overseer Не можем да направим ние някого надзирател. because Ephesians chapter 4 says God gives these gifts. Защото в Ефесяни 4 глава се казва, че Бог е този, който дава тези дарове. But we as the church can recognize the gift that has come from God. Но ние като църква може да разпознаем дара, който идва от Бога. Apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers, they come from God as a gift to his church. Апостоли, евангелизатори, пастори, всички тези идват от Бог в църквата. And not just to one nation. И не само в една нация, But everywhere where there is a church that is birthed by God, но навсякъде, където има църква родена от Бога, he will give to his church these leadership gifts. той ще даде на църквата си тези лидерски позиции и дарове. It is our responsibility as the church to recognize the gifts that God gives. Нашата отговорност като църква е да разпознаем тези дарове, които Бог дава. To recognize when people respond to these biblical requirements. Да разпознаем, когато хората отговарят на всички тези библейски изисквания. And then to give thanks to God for his gift. И тогава да благодарим на Бога за неговия дар. To confirm it with the laying on of hands Да and го prayer of blessing. потвърдим с полагане на ръце, с благословение и молитва. And then to honor those leaders that God has given to И след us. това да почитаме тези лидери, които Бог ни е дал. Wherever there is a church, Където и да има църква, this is an important process. това е много важен процес. In the Orthodox gatherings, В православните събрания, at this moment they would ask the entire congregation, is he worthy? в такъв момент те питат цялото събрание, достоен ли е този човек? And what would they say? И какво ще отговорят? Достоен. Достоен. They will say this over and over. И това ще се повтаря няколко пъти. We don't say that in the Church of God. Ние не казваме това в Божията But църква, what we do is this. но това, което правим, Every person who is ordained as a bishop in the Church of God е всеки човек, който е ръкоположен като епископ в goes Божията through a църква, special process of testing in their knowledge of the Word of God. минава през специален процес на едно изпитване за познание на Божието Слово. And then there are ordained bishops that stand up to say, I confirm that this person meets the biblical requirement. И след това има други ръкоположени вече епископи, които свидетелстват, че този човек отговаря на изискванията. And I have just come from the 79th General Assembly of the Church of God, И идвам от 79-то общо събрание на Божията църква, where I received these official certificates of ordination. където съм получил тези официални сертификати за ръкополагане. And on this certificate there are signatures. И на тези сертификати има подписи. There is a signature of the General Overseer of the Church of God. Има подписа на главният старейшина на цялата Божия църква. Over 8 million members in the world. Над 8 милиона членове по In целия свят. 192 countries of the world. В 109 страни по целия свят. The General Overseer of the Director of World Missions. И директора на световните мисии. The Field Director of our field region. Директора на нашия регион. The Regional Superintendent, which is me. Регионалният отговорник, който съм аз. And there is one blank space И here. има едно празно място тук. This signature will be filled by Constantine after we pray for him. Този подпис ще бъде положен от Константин след като And се every молим. certificate after this that is issued in Northern Macedonia, И след това всеки сертификат, който бъде издаден в Северна such Македония, as the one for Milena, като този за Милена, will be signed by Constantine ще бъде подписан от Константин, as our official representative като нашия официален представител
of the Church of God in that country. на Божията църква в тази държава. I asked Constantine if it was okay that we did this now and here. И аз попитах Константин дали ще бъде добре да направим всичко това тук и сега. He said, of course. Той каза, разбира се. It's the natural place for this to happen. Това е естественото място да се случи всичко това. This is the place in this building Това е мястото в тази сграда, that I met Constantine for the very first time. където аз срещнах Константин за първи път. He was here with a group of people from Macedonia. Той беше тук с група хора от Македония He was here for the very first time to sing in the church. и беше тук за първи път, за да служи в църквата, Not for the last time. но не е последен. If you have heard him sing and heard him preach, Ако сте го слушали да пее, да you проповядва, want to hear it again. искате отново да го чуете. And we're going to hear that in just a moment. И това ще се случи след няколко минути. But as I sat and spoke with him for the very first time, Но когато аз говорих с него за първи път, the Holy Spirit began to speak to me. Святия Дух започна да ми говори. I sensed a confirmation in my spirit. И аз почувствах това потвърждение в духа си. God called this man to ministry. Бог призовава този човек за служение. God called this woman of God Бог to ministry. призовава тази жена за служение. He anointed them. Той ги е помазал. He gifted them. Той им дал дарове. He set his mantle of authority upon them. И той е поставил мантията си на власт върху тях. And I discerned that in the spirit. И аз разпознах това в духа. Later he invited me to come to Skopje, След това той ме покани в Скопие. and we were there fellowshipping together. I saw the fruit of his ministry. И в общението ни там видях плода на неговото служение. I saw people that had never come to any church, И видях хора, които не бяха ходили в никаква църква, coming to experience something new and fresh. но идваха за да преживеят нещо ново и свежо. I saw miracles take place. Видях, че се случват чудеса. I saw people saved and delivered even from evil spirits. Видях хора спасени и освобождавани дори от зли духове. The Lord God confirmed his calling upon this couple. И Господ Бог потвърди неговия призив върху това семейство. So I am here to celebrate И аз съм тук да празнувам in this place в това място, where it all began, където всичко започна, to officially recognize what God has done. и официално да призная това, което Бог е направил. To issue this certificate Да издам тези сертификати and to pray a special prayer. и да се blessing. молим с тази специална молитва на благословение. And I'm so glad that it can happen here and now И съм толкова щастлив, че това може да се случи тук и сега. with Brother Stefan and Mimi, С брат Стефан и сестра Мими, who are wonderful pastors here in които са Бургас. чудесни пастори тук в Бургас, And България. also he's representing the Church of God in Bulgaria as the national overseer. И той също така представлява Божията църква като главен старейшина в България. So now I, before all of you, Сега аз пред всички вас I witness that this couple is worthy of this confirmation of their calling. аз свидетелствам, че това семейство е достойно за този призив върху техния живот. Brother Stefan, do you confirm that they Брат are worthy Стефан, of this? потвърждаваш ли, че те са достойни, That they respond to the biblical че requirements? те отговарят на всички библейски изисквания? The Word of God says, let everything be confirmed in the mouth of one or two or three witnesses. Библията казва, нека всяко нещо се потвърди от двама или трима свидетели. Sister Mimi? Сестра Мими. Amen. Because of this, И поради това we can enter into a special time of prayer. можем да започнем това специално време на молитва. You are the people of God, Вие сте Божия народ. and you have the Spirit of God within you if you have invited Jesus Christ into your life, if you have received the Holy Spirit. И във вас живее Божия дух, ако сте поканили Исус Христос в живота ви, ако сте приели Святия Дух. This means that you can also proclaim a blessing with us. Това означава, че всеки един от вас също може да прогласи благословение заедно So с I want нас. to invite all of you to stand. Затова искам да поканя всички да се изправим, I want to invite Constantine and Milena to come here. to да the front. поканя Константин и Милена тук. Please come also. Mimi, also come. I want you to come. But Stefan and Mimi to come and pray. And I want you to invite you
to stretch your hands forward. Искам да поканя всички вас да протегнете ръце напред. Pray a prayer of faith and blessing over their lives. Молете се с молитва на вяра и благословение върху техния живот. Heavenly Father, we are gathered here in the name of Jesus. Отче небесен, събрани сме тук в името на Исус. As the Father sent you into the world, you have sent us. Както Отец изпрати теб в света, така ти си изпратил нас. In your name and with your authority. В Твоето име и в Твоята власт. So now in your name, И сега в Твое име, in this place that is common but has become holy. в това място, което е обикновено, но се превръща в свято място. We come to you to give you thanks for these your gifts you have given to us. И идваме да ти дадем благодарност за всички дарове, които си ни дал. Thank you for the gift of Konstantin Kaisharov. Благодарим ти за дара в Константин Кайшаров. Thank you for the gift of Milena Kaisharova. Благодарим ти за дара в Милена Кайшарова. Thank you for the incredible gifts you have placed within them. Благодарим ти за невероятните дарови, които си излял върху тях. We receive these gifts from you, Lord God. Ние приемаме тези дарове от тебе, Господи, We confirm that they correspond to the requirements of your word. и потвърждаваме, че те отговарят на изискванията в Твоето Слово. And now in the authority that you have given to us, И сега с властта, която си ни дал, we proclaim blessing over their lives. ние прогласяваме благословение върху техния живот. Blessing over their ministry before you. Благословение върху служението им пред Тебе. Blessing over the Church of God in Northern Macedonia. Благословение върху Божия църква в Северна Македония. And everywhere where there is a diaspora of people from Northern И Macedonia. навсякъде, където има разпръснати хора в диаспора от Северна And Македония. everywhere where they step to proclaim the word of the Lord. И на всяко място, където те стъпят, за да прогласяват Божието We Слово. proclaim blessing over their ministry. Ние прогласяваме благословение върху Fresh тяхното anointing in the служение. name of Jesus. Свежо помазание в името на Исус. We pray that they might have supernatural wisdom, Молим се за свръхестествена мъдрост, която да им даваш. to have spiritual discernment, Да имат духовно разпознаване. to not just see the surface of this thing, Не само да виждат повърхността на нещата, but the deep truths of your word, но дълбоките истини на Твоето Слово. the truths that people try to hide. Истините, които хора се опитват да скрият. Reveal them to them. Открива им ги. Father, though they go through difficulties and trials, Отче, когато минават през трудности и изпитания, even betrayals, дори в just предателство, as Jesus was betrayed, така както Исус беше предаден, strengthen them by your Holy Spirit. укрепявай ги със Святия си Дух. Cause them to stand firm Направи ги, Господи, да стоят твърди, as an example to all believers. като пример за всички вярващи. Cause their marriage to be an example to every young Christian couple. Направи брака им да бъде пример за всяко младо християнско семейство. Let their children rise up to follow you faithfully Нека децата им израснат и да те следват вярно and to also be used mightily of the Lord. и също да бъдат мощно използвани от Господа. Protect them from the attacks of the evil one, we pray. Закриляй ги от всяка атака на Сатана. And cause them in each and every situation to be more than overcomers through И your нека във power. всяка ситуация да бъдат повече от победители чрез Твоята And сила. we will give you all the glory and all the honor in the mighty name of Jesus. И ние Ти даваме цялата слава и цялата почет в мощното име на Исус. All of these things we pray in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. И всички тези неща ние се молим в името на Отец, Сина и Святия Дух. I ask Brother Stephen to also prepare a prayer of blessing. Господи, ние благославяме това мило семейство, заедно с тяхните деца. Нека бъдат употребени в Северна Македония мощно. И той като главен старейшина на македонските Божии църкви, наистина, Господи, давай му много мъдрост как да управлява. И целият им дом да бъдат за пример в служението, Господи. Боже, аз те моля сега Ти да ги облече с една огромна сила на помазание. И те да бъдат помазани с прясно миро, Господи. Както Давид беше помазан, както всички Божии служители бяха помазани и употребени, така и брат Константин и Милена да бъдат употребени мощно в тази страна, където служат. Боже наш, този час те са представени пред Тебе
Сега Твоите ангели на небето се радват за това, което се случва тук на това място. И ние се молим изобилното помазание да почива върху тях. Благославяме ги, Господи, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин, Господи. Амин. Амин. Ей, скъпи семейства, бъдете благословени в Господа. Алелуя. Алелуя. А сега, брати и сестри, официално ви представям ординиран епископ Константин Кайшаров. Бог да те благослови нас. Бог да те благослови. Ординиран служител Милена Кайшарова. Алелуя. Слава на Бога. Нека да дадем слава на Господа. Слава на Господа. Слава на Господа, чудесно. И как да говори човек след такова нещо, което е силно и което е от Бога, голем благослов, нали? Но, както каза и нашия брат Джонатан, преди много години, нали, тук, когато дойдохме на гости, опитахме тази любов, това единство и от тогава започна всичко да се случва по Божия план. Амин. Днеска това, което искам да го споделя с вас, което Бог ми го даде на сърце, е за Барак, относно благословението от Господа, защото ето Бог ме благослови, обаче Той ме благослови да бъда благословен и за всички останали. Амин. И голямо е благословението, когато всички сме в Христа, в едно семейство, когато го прославяме Бога и когато Светия Дух ни дава от Божията любов в нашите сърца, когато имаме единство, когато едни с други се имаме като брати и сестри без паспорти, без националности, защото преди всичко ние сме граждани на Царството Божие. Амин. Така че когато сме в Христа, ние не би трябвало да имаме предразсъдъци, не би трябвало да имаме такива граници, такива бариери. Защо? Защото ние сме призвани да ходим с Божията любов на този свят и да прославяме Христос, защото Той ни каза: по любовта ще познаят, че сте мои ученици. Слава на Господа! За мен Божието благословение и беше важно да го приемам така официално. Защо? Защото това е израз на Божията благодат, която никой от нас не заслужава Божията благодат. Нали е така? Но от една страна Божието благословение действа като вятър, който те тласка в гърба и те придвижва напред. От друга страна също така Божието благословение е като ледокрашач, който чупи ледовете, в който се движиш по тъмните океански води и пробиваш в живота. И затова е много важно Божието благословение. Затова и говоря днеска, защото знаете, че без Божието благословение не може нито бракът да бъде брак. Когато бяха Адам и Ева в Божията градина, тогава Бог ги благослови. И Той ги благослови с какво? Да бъдат плодовити, да имат власт и авторитет върху земята и да имат всичко, което им е нужно, т.е. да има Божие снабдяване в изобилие за тях, нали? Но дявола това го открадна от тях. Когато ги прелъжа, какво стана? Той открадна Божия благослов, който беше върху тях. И за това днеска по света, вместо да има победители, хората са поразени и слаби. Вместо да властват с земята, те са като жертви. Вместо да живеят в изобилие, те са в скудност и в бедност. Но Бог това го разреши. Как? С това, че го даде своя възлюбен Син Исус Христос за всеки един от нас, който порази делата на дявола, и когато Исус възкръсна, когато се появи на учениците, какво каза? Дадена ми е цялата власт, както на небето, така и на земята. Исус възвърна онова, което дявола открадна от хората. Исус възвърна Божието благословение за нас и чрез Него отново имаме благословението за плодовитост,
за власт и авторитет да имаме на тази земя, като царско свещенство, като деца на светлината и също така да живеем в Божието изобилие и Божието снабдяване, което е по Божията воля за нас. Амин. Така че Бог го изпълни своето чрез Неговия възлюбен Син. И сега този авторитет, който Исус ни го дава чрез Него, ние действаме и сме призвани да действаме срещу всичките сатанистички сили, всичките зли неща, които са на този свят. В едно време една двойка в Македония, един брачен пар, дойде при мене, защото нямаха деца. И те дойдоха така нажалени, защото искат да имат деца, те са в брак, обаче не може ли да имат деца. Доктора казал на жената, че тя е безплодна, че е стерилна. И аз какво направих? Първо им разказах за Авраам и за Сара, кой са те, какво Господ направи за тях, как Бог ги благослови, какво чудо стана и онова, което е невъзможно за хората, за Бог е възможно. След това се помолих за тях, обаче Бог тогава ми даде напътствия, които трябваше да им предам, защото са вярващи. Бог ми каза да му предам на мъжа, на човека, че той трябва да благославя жена си, да слага двете ръце на утробата й и да я благославя да бъде плодна утробата на жена си. И този човек започна всяка вечер да благославя утробата на жена си. И минаваше време. На третия месец, как това практикуваха благословението, на нея и станало лошо, започнало силен световъртеж и той я закарал в болницата и там са открили, че тя е бременна. Слава на Бога! Да. Защо ви го споделям това? Защото Бог направи пробив. Бог направи това, което беше безплодно, да стане плодно. Там, където е блокирано, Бог го отваря, както го отвори морето пред Мойсей. Слава на Господа! Но какво беше нужно? Беше те двамата да се съгласят и той, мъжът, който е глава на семейството, да задейства с Божието благословение върху жена си. Прекрасно е, когато следваме Божите напътствия, когато сме призовани да благославяме, защото всеки, който го има Христос и живее в Божието благословение, трябва да знае да благославя в името на Господ Исус Христос. И въпросът ми е към вас. Имаме ли практика да се благославяме един с друг? Нали? Дали когато благославяме, дали говорим Божите обещания и пророческо слово за назидание, насърчение, утеха един към друг. Вярвам, че е така и така трябва да го правим. Днес говоря за практиката на благославяне, защото много е важно да си благословен. Давид призова душата си, какво? Да благослови Господа и да си припомни за всичко това, което Бог го направи за него. И за това искам да прочета от Псалм 103. Казва: благославяй Господа, душо моя, и всичко в мен да благославя святото му име. Благославяй Господа, душо моя, и не забравяй всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, който изцелява всичките ти болести, който изкупва от рова живота ти, който те увенчава с милост и милосърдие, който насища с блага живота ти, младостта ти се подновява като на орел. Амин. Прекрасно. Думата да благославяш или благославяй Господа е еврейската дума барак, която се ползва тук в Библията. И използвана е в контекст на възхвала, на хваление към Господа, на благодарност към Господа, издигане на Бога. Така че барак също така означава и да коленичиш, да си на колене и да хвалиш Господа, но също така се ползва в контекст на някой, който е авторитет, който дава благословение на друг, който е ученик, както това сега практически го видохме с брата Джонатан, който ме благослови. Той е също мой брат, но и мой духовен баща. Благословенията в Светото Писание са от Господа към хората,
от хората към Бога, когато го хвалим Господа и благославяме, и от хората, от човек към човек. Разбираме това. Сега в Стария Завет, това, което го четеме, хората са получавали Божие благословение поради тяхното покорство и лоялност. Точно както благословението от Господа дойде към Божия народ чрез олтара в Стария Завет, така ние благословението от Господа го приемаме чрез Христовото дело на кръста, чрез Новия Завет. Така че ние сега не трябва да правим добри дела, за да заслужим да сме благословени. Това Христос го направи за нас и чрез Него ние приемаме Божието благословение. Амин. Делото на Исус на кръста е местото, където всеки човек може да бъде благословен. И ако искате некой човек да бъде благословен, просто трябва да го закарате на това място, на кръста на Исус. Може би не можете да ходите в Израел, но можете чрез Библията да го отведете човека при Господа, да го запознаете, да го срещнете с Исус и той самия да се предаде на кръста на Исус. Защото това е мястото на Божията размена и това е местото, където ние всички получаваме Божието благословение за нас. Амин. Ако го живееш Христовото благословение, това е много важно, което аз го разбирам, защото много хора знаят за Исус и получават Евангелието, така го споделят с други хора, но много е важно делото на кръста да го разберем правилно, защото Бог пише в Деяния 3 глава 26 стих, Бог като възкреси слугата си, го изпрати първо до вас, за да ви благославя, като отвръща всеки един от вас от злините ви. Значи благословението действа, Исус действа в нас, като отвръща всеки един от нас от злините ни. И това е много важно да задълбочим в това, защото ако го живееш Христовото благословение в себе си, ти няма да имаш желание да вършиш зли дела. Така работи Божието благословение в нас. Щом Исус е у нас, тогава ние сме отвратени от злините, от тези нечисти дела. Не искаме да ги вършим. Нали е така? Ако пребъдваш в Христос, си благословен. Ако не, тогава си осъден. Защото Словото казва в Йоан 3 глава, че който вярва в Христос е спасен. Който не вярва, той е вече осъден. И Божия гняв остава върху него. Но ние сме благословени. И повече на нас Бог няма да ни дава съд. Защото нашата казна, нашия съд го прие Исус Христос на кръста. Така че когато ние сме в Божието благословение и сме свързани с Христос, защото ние сме пръчките, а Той е лозата, тогава какво става? Продукта от това е плодотворност. Ставаме плодоносни за Господа, нали е така? Така че когато сме в Христос, вече не сме сухи, не сме млаки, не сме такива пасивни религиозни, просто ставаме много по-плодни от винаги. Защо го казвам това? Защото много хора искат да се плодни, да правят дела от самата плът, от самата сила, собствената си сила. Но ние, когато сме в Христос, оставяме плътта настрани, защото вече не принадлежим на тялото, принадлежим на Христос. И нашия живот е скрит в Христос. И когато пребъдваме в Христос, тогава Той действа, живота Му в нас действа и това произвежда живот, произвежда плод. Така, когато ние сме спасени, ние вече ставаме хора с добри дела, но не добри дела, за да се спасим. Добри дела, които са индикатор, че спасението е в нас, че Христос е вече в нас и живее на престола на нашия живот. Амин. В Новия Завет думата за благословение, сигурно я знаете, е юлогео. И това означава да се говори добро, да се благодарства, да се действа в благодарност и да се произнася пробив. Пробив ли се казва на български? Пробив.
Така че изричането на благословение фактически носи добро на тези, които го чуват и на тези, които го възприемат. И когато благославяте другите хора, какво се случва? Вие насочвате Божията доброта към тях. Говорите думи на живот, казвате думи на сила и Бог така ви ползва на един чудесен и бърз начин. Защото някой път, когато се молим, това може да е молитва за изцеление и може да трае по-бързо. Но когато ходим из града, много често се случва практично това. Примерно, виждаме линейката и докато караме кола с Милена, ние веднага изричаме слово, благославяме и медицинските работници в линейката и пациента, който е там, да бъде спасен в името на Исус. Така че практически ние действаме с благословението ежедневно и постоянно на всяко място. Примерно, ако на някой човек му става зле или нещо се случва, ти веднага можеш да го благословиш в името на Исус и тогава какво става? Освобождава се сила от Светия Дух. Светия Дух е този, който в момента, чрез думите, които освобождаваме от Словото, пробива в човешкия живот и освобождава Божия интервенция, Божия сила. Амин? Така че ние живеем практична вяра или живо християнство, както съм го казвал много пъти. Защото християнството не е религия, това е единство с Господа, взаимно отношение с Бога, интимно отношение, което го имаме. И това е много важно, защото ходиме в църква и се радвам и така трябва да сме редовни в църквата, защото това е нашата къща, нашия дом в Господа, където всеки един от нас е жив орган и чувства живота на Господа, как се проявява във всеки един орган, нали? Но също така, когато заминаваме от църквата, когато започва понеделник, вторник, сряда, нали, цялата седмица, ние ежедневно избираме да носим своя кръст по Господа и да извършваме волята Му. Но Неговата воля не можем да извършваме с наша плътска сила. Нужен ни е ментор, който действа в нашите слабости. А това е Светия Дух, с който сме благословени и запечатани за денят на избавлението. Амин. Много вярващи, когато имат проблеми с намиране на работа или имат проблеми с намиране на брачен съпруг или съпруга, идват и казват: пасторе, молих се, не става, моля те благослови ме за нова работа да си намеря или за брачен съпруг или съпруга и тогава ще ги благославям и много скоро се случва да се оженят или да си намерят работа. Но тук не съм аз специалния, тук специалният е Господ, който наистина, когато се каже благослов, отварят се вратите. За много неща, които по принцип са, нали, блокирани. Защо ви го споделям това? Защото благословението е много важно от бащата към децата. И когато бащите ги благославят децата, те просто растат по Божия план. Докато когато вие като баща критикувате децата си и когато ги тъпчете с тежки думи, не ставаш, от тебе нищо няма да стане, ти си паразит и подобно, ти вече го проклиняш детето. И когато това ще израсне, това ще бъде това, което ти си го изрекол за него. Затова Бог ни учи и виждаме още от Стария Завет как Божието благословение минава от бащите към наследниците. И това сме го виждали много пъти от Яков, нали, един други, когато хванеме патриарсите да ги четем. Но това, което е важно, и искам да го споделя с вас, как Господ му казваше на Мойсей да благослави. И четем от Числа 6 глава, от 22 до 27 стих, казва така: и Господ говори на Мойсей и каза: говори на Аарон и на синовете му и му кажи: така да благославят израелевите синове, като им говорите: Господ да те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си на теб и да ти окаже милост. Господ да издигне лицето си на теб и да ти даде мир. Така да възлагат името ми върху израелевите синови и аз ще ги благославям. Амин. Сега осмелете се вие да бъдете свещенството, което дава този благослов, произняса този благослов върху Израел.
върху Израел, да благославяме Израел, да благославяме църквите, да благославяме държавите. Това е наша отговорност, защото ние сме благословени, за да благославяме. Нали е така? Амин? И това трябва да е наша редовна практика, също в ходатайството, но също така и постоянно, когато се молим. Така че, когато ние благославяме, това, което го изричаме като чест, като благослов, това и ще го получиме. Защото нали е писано, който те благославя, ще бъде благословен, който те проклиня, ще бъде проклет. Това Бог го каза на Авраам. Ще дойде и до Авраам. Но също така Исус ползваше думата за благословение юлогео, когато благославяше хляба и виното за време на Господната вечера. И много често тази дума за благословение е ползвана в контекст на подарък, в контекст на услуга, но също така означава и хваление на Господа, възхваля на Господа. И затова чета от Ефесяни, 1 глава, 3 стих казва: благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христос ни е благословил с всяко духовно благословение в небесните места. Амин. Прекрасно е. Защо апостол Павел отдава хваление на Господа с благославяне? Защо? Защото Бог ни е благословил с всяко духовно благословение чрез Христос. Което пък го откриваме в следващите стихове, 4 и 5. Каза: в Христос още преди сътворението на света Бог ни избра да бъдем святи и неопетнени пред Него. И заради любовта си към нас Той ни предопредели да бъдем Негови деца чрез Исус Христос, защото такава бе целта и желанието Му. Той извърши това, за да го възхвалим за славната Му благодат, която щедро ни дари чрез любимия си Син. Амин. Значи виждате как Божията воля се изпълни чрез Христос и ние ежедневно пием от Божията благодат. Даже с нощи, когато си легнах горе в стаята, нали, тук спиеме в църквата, както си легнах и казах: благодаря ти, Господи, за Твоята благодат. И отвътре му казах: но Твоята благодат винаги има различен вкус. Още по-вкусна и още по-вкусна става. А Словото казва: Твоята милост е по-сладка от живота, Господи. Амин. Така че ние живеем по Божията благодат, а Божията благодат днеска виждам, че много хора ползват като изречение, което го ползват, сякаш Бог постоянно ни обича, въпреки че сме такива, онакива. Вижте какво. Бог нас не обича. Дал ни е благодат. Но когато сме слаби, когато съгрешаваме, това не означава, че трябва да продължаваме по пътя на злените и на греховете. Покай се и обърни се към Господа, защото в твоите слабости се проявява Божията сила. Не сме сами. Светия Дух е нашия помощник и застъпник и защитник. И писано е в Римляни 8 глава. Какво е писано? Че ние с помощта на Светия Дух трябва да преодоляваме телесните страсти. Навиките да съгрешаваме не можем с нашата воля да ги преодоляваме. С помощта на Святия Дух. Без Святия Дух можем да сме религиозни хора, но ще станем като израелците, когато бяха в Египет и когато му казваха на Господа: можем да изпълним Твоите заповеди. И винаги се съсипваха, защото бяха горди. Ние не трябва да сме горди, защото Бог се противи на гордостта, а на смирените дава изобилно благодат. Така че да сме смирени винаги и чак и когато сме съгрешили да кажем: Боже, помагай, трябваш ми. Светия Дух е тук, Свети Душе, помагай на моите слабости, направи моето тяло да е съд за честна употреба, за славна употреба на Господа. Амин. Когато получаваме ние завършеното дело на нашия Господ, ние също получаваме какво? Благословението на Авраам идва върху нас. Така писмото до Галатяните 3 глава пише: Писанието предрече, че Бог ще направи езичниците праведни заради вярата им. И предварително обяви на Авраам благата вест: всички народи ще бъдат благословени чрез теб. Онези, които имат вяра, са благословени заедно с повярвалия Авраам.
Знаете, че Авраам имаше лично отношение с Господа, ходеше с Господа. И Бог какво му каза? Излезни от бащината си къща, върви напред, земята, която ще видиш, ще ти я дам, от теб ще направя голема нация, нали така? Ще благословям тези, които те благославят, ще проклинам тези, които те проклинат. И също така каза, че всички народи ще бъдат благословени по земята заради Авраам. И кой са тези потомци на Авраам? Ние, разбира се, че сме ние, защото тези, които вярват, тези са онези, които приемат Божието обещание, което е върху Авраам. Ако ние не сме наясно с нашата позиция, като наследници на обещанието на Авраам, тогава няма ни да можем да го получим това наследство, което Бог ни го е дал. Когато почитаме и се идентифицираме с Авраам като човек, който е оправдан чрез вярата, а не чрез дела, тогава ще видим благословенията на Господа как се проявяват в нашия живот. Амин? Значи, ако сме хора на вярата, това означава да не продължаваме с делата на закона. Защото има хора, които вярват, че Исус умре на кръста за нас, обаче си мислят, че с добри дела ще си се оправдаят пред Господа. Но ние знаеме, че никой не може да е оправдан чрез дела, само чрез вяра. Амин. Единственото изискване да бидеме наследници на Авраам е да получим оправдание чрез вяра. Това означава да приемем това, което Бог го осъществи, го обезбеди, го снабди за нас на кръста и да вярваме, че сме праведни в Божиите очи чрез завършеното дело на Христос. Много християни и в Македония, и в България, където съм гостувал, нямат чувството, че са оправдани в Божиите очи. Нямат уверението, че са покрити с святата Исусова кръв, която ни прави оправдани, сякаш никой път не сме съгрешавали. И тъкмо заради това имат постоянно проблеми от дявола. Атакува ги, защото системата на вярване не е променена. Имат православния менталитет, че постоянно са грешни и че не са достойни за Господа. Обаче какво ни прави нас достойни за Господа? Нашите дела ли? Дето постиме по 40 дни ли? Това ли ще ни направи достойни, за да приемаме Господната праведност върху нас? Никак. Това, което нас ни прави достойни за Господа е Исусовата кръв, която се пролея за нас. Нали е така? Когато ние живеем постоянно с вярата, че сме покрити с Христовата кръв, че ние сме оправдани чрез Божията праведност, чрез Христос, тогава колко и да атакува дявола с отрицателни мисли, с различни филмове в главата, колко и да ни забива проблеми в главата, ние, чрез Словото и истината на Господа, преобразяваме нашия ум. И системата на вярване вече става божествена, не човешка, не световна, не православна или католическа, просто става библейска система на вярване. Слава на Господа! Това означава, когато ние живеем с чувството, че сме Божия праведност пред Божите очи, това означава да живеем второто писмо до Коринтияните, 5 глава, 21 стих, където пише: Бог направи този, който нямаше грях, да стане грях заради нас, за да може чрез него ние да станем праведни пред Бога. Това е истината. Значи онзи, който нямаше грях, Бог го направи грях за нас, за ние чрез него да получим и да станем Божия праведност. Амин. Така че ние бехме виновни, не бехме праведни. Виновни според Мойсеевия закон и заслужихме какво? Проклетство, нали е така? И какво стана? Бог го даде Христос, който на кръста стана проклетство за нас.
И писано е, аз ще го прочета, въпреки че го знаете, писмо до Галатяните, 3 глава, 13-14 стих. Христос ни освободи от проклятието на закона, поемайки върху себе си това проклятие, защото писанието казва: проклет е всеки, който виси на дърво. Христос ни освободи, за да може, пазете това, Христос ни освободи, за да може благословението, дадено на Авраам, да бъде дадено на езичниците чрез Христос Исус, така че чрез вяра да получим духа, обещан ни от Бога. Амин. Слава на Господа! Значи Библията ни казва, като сме в Христос, ние сме наследници на Авраам, според обещанието, и сме благословени. Сега, най-често срещаното мнение при хората за благословението е, че когато се борим с проблеми и изпитания, сякаш тогава не сме в Божието благословение. Демек, Господ не работи в нашия живот. Ние рано или късно се сблъскваме с различни проблеми, преминаваме низ различни сезони в живота ни и имаме различни ситуации. Исус не ни е казал, че ще бъде лесно, когато се спасим и новородим. Нали е така? Никъде не каза, лесно ще ти е вярващ човек. Просто и неговия живот го виждаме живота на апостолите и това трябва да ни даде малко по-дълбоко разбиране за благословението от Господа. Когато се сблъскваме с изневерата от близки приятели, когато се случва провал или някаква слабост в живота ни, това означава ли, че Божието благословение не работи, че не е върху нас и че Божието помазание не действа в нашия живот? Разбира се, че не. Разбира се, че не. Това е погрешно. Защото може би да нямате най-модерната кола, може да нямате хубава къща, може да нямате маркови дрехи, пари, подобно, да не сте популярни, да нямате много приятели, но това не означава, че вие не сте благословени. Много хора смятат, че само когато си в комфорт, в престиж, в просперитет, че само тогава си благословен. Много хора така си мислят и тъкмо това им дава погрешна картина, погрешна представа на останалите хора, които когато се сблъскват с проблеми си казват: ето Бог не ме обича, не ме благославя, помазанието не работи върху мене, не иска да ме благослови Господа. Но трябва да разберем, че Божията представа за благословението е различна от човешката идея за благословението. И това го откриваме в Евангелието по Матей, в 5 глава, където Исус казва: благословени са хората, които знаят, че са духовно бедни, защото небесното царство им принадлежи. Благословени са хората, които скърбят, защото Бог ще ги утеши. Благословени са хората, които са кротки, защото те ще наследят земята. Благословени са хората, които гладуват и жадуват да вършат Божията воля, защото Бог напълно ще ги насити. Благословени са хората, които са милостиви към другите, защото Бог ще се смили над тях. Благословени са хората, които имат чиста сърца, защото те ще видят Бога. Благословени са миротворците, защото Бог ще ги нарече свои деца. Благословени са хората, които са преследвани за това, че вършат Божията воля, защото небесното царство им принадлежи. Благословени сте, когато ви оскърбяват, преследват и злославят неоснователно за това, че сте мои последователи. Радвайте се и веселете се, защото голяма ще бъде наградата ви в небесата. Така преследваха и пророците, живеели преди вас. Амин. Много хубаво, много ясно, много чисто. Но много хора по този свят, особено в тези дни, станаха мотивиращи оратори. Оратори, които само говорят мотивационни приказки. Влизат дълбоко в някакви мъдрости. Обаче простотата, едноставността, която има в тези думи, освобождава голямо знание и голям дълбок увид
разбираме по-дълбоко нещата. Не бива да ходим натам, насам, чрез цялата Библия, да не разберем основните думи на Исус. Какво Той ни казва? Бог ни казва, че сме благословени с Неговото присъствие. Защото когато сме наранени, когато сме предадени, когато сме отхвърлени от хората, когато преживяваме несправедливост от хора или от системата, когато всичко, което имаме, в един момент го нямаме, просто изчезва, тогава какво става? Бог все още е с нас. Бог не се отказва от нас. Благословението на Авраам е върху нас. И ние сме благословени с Светия Дух, който живее в нас и не утешава. И Той не приема и не обича. Който и да не отхвърля, ние знаем, имаме Божието благословение, че Бог е с нас, когато Той е с нас, няма нищо против нас. Само трябва да научим, да разберем, че и да сме сами, и да сме бедни, в каквото и да поминаваме в живота си, да знаем, че най-големото богатство, най-големата защита, най-големото благословение е, че Бог е с нас. Амин. Самия Исус не ги благослови онези, които бяха успешни в очите на света. Той благослови децата, благослови възрастните, тези, които бяха и болни, и бедни, отхвърлени. Той ги благославяше тъкмо тези хора, но също ни показа и ни научи, че трябва да благославяме и враговете си. Тези, които ни мразят, които ни кълнят, да благославяме и да се молиме за тях. Така че Бог не ни е обещал лесен живот и затова не можем да обвиняваме Бога за проблемите, че не обичал, че не иска да не благослови. Голем благослов е да изпиташ любов, която не се проваля и която не е подложна на потрес. Не може да се развали, не може да се отърве от тебе. Просто Божията любов, която я възприемаме, тя е съвършена любов и тази Божия любов в Христос я имаме в нашите сърца чрез Светия Дух. Толкова тази любов, Светия Дух, я излива в нашето сърце и ни дава възможност да дадем плод. Какъв е плода на Светия Дух? Любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, вярност, кротост, себеобуздание. И това го произвеждаме, когато постоянно тази любов тече чрез нашето сърце. Не винаги изразяваме тези плодове, но чак и тогава, когато не сме в положение да произвеждаме плод, Неговия Дух, Господния Дух е върху нас постоянно и ни дава възможност да бъдем в процес на трансформация, да ставаме все повече подобни на Христос, да приличаме на Христос. В това ни помага Светия Дух. Така че да бъдеш благословен означава да имаш изобилие, преди всичко изобилие на Божията благодат и разбира се, благословение, което може да бъде и духовно, и материално, но никога не бива да забравяме, че ние сме благословени, за да бъдем благослов за всички останали. И това е много важно. Ако Бог те е благословил с работа, с голяма заплата, това означава и по-висок стандарт да даваш и да подаряваш. Да се прелева от към тебе, към тези, които нямат, да поддържаш Божието дело в църквата. Разбирате ли? Защото както растем в прогреса, в благословението, така трябва да ни расте и даването, така трябва да ни расте и времето за Господа. Във всяко едно нещо да растем, защото даровете и благословенията не са по-големи от този, който дарява и от този, който благославя, а той е самия Господ. Много хора, в миналото аз не знаех, но просто видох нещо, което малко ме разкърби. Много хора търсят Господа, когато имат проблем, когато са болни. И идват в църквата, търсят молитви. Бог ги изцелява. Виждали сме го това. Когато ги изцеляват, благодарни сте още 2-3 пъти. Когато идват в църквата, след това изчезват. Разбирате?
Аз се чудих какво има, какво им стана на хората, обаче те бяха благословени. И това им беше достатъчно. Дали трябва да ни е достатъчно? Не. Винаги трябва да жадуваме за Господа. Винаги трябва да имаме жаждата за Неговото присъствие и Неговата любов. Аз мога да ви кажа, че когато сте с Бог, вие ще преуспявате и ще бъдете в просперитет. Но акцента на благословението не е твоя успех. Акцента на твоето преуспяване е да не забравиш, че Бог е този, който те благославя. Че Бог е твоя авторитет, че Бог е на престола на твоя живот. Амин. Също така има хора, които нямат деца, идват, пасторе, моли се, ще се помолим, получават детето. Слава на Господа. И тук като е малко, идват в църквата. Едно време ги няма. Къде сте, бе, хора? Ами зъбите му никнат на детето. Зъбите, добре. Минава една година, температура нещо, болникаво е, има вируси. Викам, добре. Минава вече година и половина, няма ги. Просто ги няма. Защо? Защото детето, благословението, станало е по-големо от този, който благослови от Господа. Не бива никога така да или с работа. Търсят, ето благословение за работа, получават прекрасна работа. Заплата 3 пъти по-голема, отколкото си мисли, че ще получат. Къде сте, бе, хора? Много сме заети. Много работа. Просто трябва да се покажа на работа. Оставам и след работното време. И викам и в събота, и в неделя, и когато имаме молитва, и тогава. Значи ти сега нямаш време за Господа. Не ли щеше да бъде по-добре да си безработен и благословен от Господа, отколкото да си в работа, обаче да си дистанциран от Господа? Просто си ги поставям аз тези въпроси като пастор и казвам ви, казах го и при нас и го разказвам навсякъде, винаги на първото место в нашия живот е Господ, който го прославяме в Неговото могъщо име, което ни дава спасение. Слава да бъде на Господ Исус Христос. Амин. Днеска говорих за благословението, защото аз съм благословен. Много съм благословен. Който завижда негов проблем, разбирате ли? Но аз вярвам, че Бог ми обича. И Неговата любов е върху мене, не защото заслужавам, защото Той е благ, вечно милостлив, погледна към мене с милост и ме издигна от дълбоки води. Днеска стоя тук да разгласявам Неговите добри дела в моя живот, в живота на хората, върху вас, към вас и да ви кажа, че време е да благославяме този, който нас не благослови. Да обичаме този, който нас първо не обикна. Ние да го възвеличаваме, защото само Той е достоен за слава и чест. Амин. Благодаря на Господа. Благодаря на Господа, че съм тук, че имаме възможността да сме заедно с вашите пастори, които са прекрасно семейство, които винаги са скромни, винаги с отворено сърце и никакви предразсъдъци, никакви проблеми, никакво високомерие, просто се пример. Аз би казал светилник, който блести и свети, да дава правец посока на изгубените бродове. Така че на изгубените души да виждат светлината и да ходят при Христос. Това е големо благословение за Бургас. В Бургас и в България може да има много, много атрактивни служения, много неща, които в момента са популярни, като модни движения, разбирате ли? Но не всекой, който блещи, ще остане да свети. Просто Бог, Божията светлина, който я дарява и който я споделя, Той ще остане да свети. И оставаме упорити на призива да отдаваме Божията светлина чрез Божието Слово, така че може да има много различни движения, обаче трябва да знаеш кой си, къде принадлежиш, кой орган си в църквата и къде ти е коренът.
Защото има много вярващи, които са туристи, ходят на една църква, на друга, където е по-интересно, където повече скачат, викат. Обаче ще мине скачането и викането, ще минат пророчествата, ще минат чудесата и знаменията. Какво ще остане? Любовта. Само любовта, защото каквото и да имаш, ако любов нямаш, нищо нямаш. Така че който пребъдва в любовта на Христос, той остава да служи и наистина Бог ще го повдигне и ще го благослови. Амин. Слава на Господа!